Уважаеми зрители, както знаете, мнозина от държавите в Европейския съюз и техните банки са пред фалит. Имат огромни външни дългове, на които издвам успяват единствено лихвите да изплатят. Предстои нещо, което не е по вкуса на спестовника. Все по-очевидно става, че централните банки търсят път, по който да задвижат икономиката. Но това, което звучи позитивно, е само едната страна на медала. Болезненото е, че спестовника ще трябва да вдигне ръце от това, което има, за да го изхарчи. Това би било косвено задвижване на търсенето за сметка на послушният спестовник. Все по-често следва доклади, че централните банки не биха се спрели, за да постигнат целта си и пред така наречените отрицателни лихви. Американската емисионна банка Federal Reserve има същото намерение. Отрицателни лихви върху влоговете означава, че на парите, които банките, така да се каже, паркират за нощен престой, в Централната банка трябва да бъдат олихвени. Банките плащат практически лихви, ако продължават да трупат пари. Същевременно сигнализират американските банки, че ако това се случи, ще прехвърлят разходите върху спестовника, понеже не са готови да поемат тези разходи. За да избегне заплашващите разходи, има спестовника две възможности. Първата е да изтегли парите си и да ги изхарчи, а втората е да ги събира в къщата си. И двете възможности няма полза за спестовника. Икономиката бива задвижена, а спестовникът остава без сигурност сред гърба си. Ако събира парите от дома си, трябва да внимава с това, тези да не бъдат откраднати. Или че във всеки един момент може да бъде издадена забрана за плащане в брой, както вече е плановано в Швеция. С това се разделяме. Бъдете наши гости на 7 април.